Трябва да аз съм и така, да ми тръгна, си пише ми да ми тръгна. Това е... Това е брат ми. Днес играме на играта с познай яденето и пиенето. Първи, айде да кажа, аз ходя, кой ще е първи? Камък, ножица, хартия, куче, пика, вълчини. Раз, два, три. Аз съм първи. Така, хайде. Боби, даваш ми ти какво искаш. Отваряш или ми даваш и да пи, какво искаш. И, ама ева, трябва да е само с лъжица. Зими да ми даде с ръката. Ето го до мен. Какво е? Ти си умряка. Да. Да, много гано. Бляк, толкова ми даде. Е, така се гледаш. Къде съм аз? Айде, ама без да гледаш. Без да гледаш, това е по правилата. Значи, аз имам една точка, ти са сега ми отачка. Видим ли ще познаеш какво е. Не гледай долу. Не гледай ли? Да, ама не да яш. Дай. Дъвка. Ама каква е? Фай. Фай. Фай, фай, каква е? Следващия съм аз, който тоя път без кислото мляко вече не. Да. С лъжица ми е лъж, кое е да. И да. Ей, младежо, не гледай. Не гледам. Дай. Аз този път не бях ли на редбе? А, не ти си. А. Портокал. Не. Не. Не е ли портокал? Да. Това ли е портокал? Йее, познавах! И ляко го сдърчи на. Ама не цяло. Мокко. Да, позна. Хайде, дай, то посети ми же. Много ти дали малко не неща. Ай, какво е че? Не. Я не подумал.
Ростом. Да скучно. Позабираешь. Топот нефть за пеной. Пудинг.
ce ostii din braț? Ne! Ce se umea? Dar nu sunt la mine. Aaaa, ce se umea acolo? Ne, ce se umea? E puzat de pătul pen, e sfârșit pe ce. Bate-mă, ce se e din, mă, punați? Găsuite za ne! E mai vrat? Am doi, e mi mă canal. Am astăzi când din mă canal, ne znam cu tu pen. Calo de de și nu ce ai spus. Hai să vedem ce trebuie. Dai, dai că. Căci, căci. Nu mă cu ce că să pun. Ne vede de dai dai e qua. Ca că cum ai cu combinația ta. La ce sus. Da, tu vă vezi dos. Vite. И Боби, абонирайте се за мен и харесайте клипчето. До виждане!